Днескашният епизод ще е малко по-различен. Ще започна отдалече. Като започнахме да правим офроуд, всичките ни дрифт фенове цинкеха как не им се гледа офроуд, искат да гледат дрифт. Спечелихме офроуд фенове и като почнахме да правим дрифт, всичките ни офроуд фенове започнаха да мрънкат как искат да гледат офроуд, а не дрифт. И сега, за да мога да дразниме всички и всички да са недоволни, ще гледате малко хайкинг. Та днеска си правиме с част от организационния екип и приятели едно малко приключение, което започва от Беклемето, Троянския проход, минава през хижа Дерменка, стига до хижа Добрила и ако времето е окей, ще качиме връх Амбарица, Васил Левски вече се казва, и вече купените, ако ни позволи. Ай. Николайчо, ти какво са? Ти ли ще носиш тази камера или не? Мисля, че няма. Много обичам да говоря пред камера. Да. Вики? Да. Вики, може да плюя по пода. Ето снима и Ники как цъка семки, брата. Боца, как е прехода за сега? Супер. Изиграхме едно домино с тебе. Да, с нечестни правила. Как те честни правила? Реванш. Това са абсолютни глупости, ако сте знаете, като ония ден Йоанчо на Драга падна Верно. от джипката. Да. И всички викат, че съм тръгнал преди 2 даже. Иван, кой е бил? Аз съм сигурен, че съм тръгнал на 2. Сажди! Нещо да кажеш? Да, вкарах втора и той тръгна на 2. Ей ми, брат. Това е живот. Дай нещо за живота, бе, Боца. Какво да кажа за живот? И примерно как хората да инвестират, сещаш се. Имаме Не трябва да сме модерни. Да, сега ще ви разкажа. Имаме един страхотен инвестиционен план. 13 евро на месеца. Абонамента. Юли, ти ли си? Не. Юли, манете го това, бата, снима се с коли под наем. Елате, ще ви покажа на моя вебинар. Вебина. 3 щица не под наем, а на клиент. 3 щица на клиент и ти я караш. Ба. Той я плаща, ти я караш. Това как се постига? Чупиш я на диното. Една проста стъпка. Трябва 10 сложни стъпки. Постоянство трябва, Боца. После Петю, следващото ниво. Как да не са ви скъпи гумите. Буквата фъли, бе! Стария козел, бе. Този връх, пичове, този връх, той е тази пътека, която виждате, е тази. Това е като живота. Едно непрестанно изкачване. Изпълнено с кръги, кой с какви проблеми. Да. И накрая те чака една бездна. Живота свършва. И всичко е там. Точно така, да, приятели. Затова купуйте, като купите всеки ден пестите по 5 лева от кафета. На 3-тия месец си купувате един гараж. Този гараж го давате под наем. Нали, И с не. направи коли. С парите от него купувате втори гараж. И така след 4 години сте милионер. Браво! Залеза! Нашия приятел Крисо, режисьора, беше казал, че е добре да се снимат героите как правят обикновени неща. И него е обикновен. Чушка. Снима Ники на почивка в момента. Хората да питат екипа. Екипа, да. Целик. Оп, добре. Дрона. Как е дрона? Добре. Добре. Имаме го. Да.
Скосена ли е полянката, бате? Кравите са пасни. Горе има други хора. Аре, бе, Петя не ще само за нас хижи. Няма шанс. Не я ли купи? Не. Аре, бе, ти казвай, че ще купиш хижи. Не, стига, На Джугана е тук. Джугана тук ли? Да. Не съм ял 2 дни, нали се сещаш? Тък му ми е дошъл апетит. На хижа добрила сме. Бяхме. Естествено, жените останаха да спят. Боца. А ние тръгваме към връх Амбарица. И ще видим до малък и голям купен. Ако всичко окей с времето и не вали. А да, това е Николайчо. Това съм аз. Да. Е, тук където каза. Викам, аз си спомням, не е толкова трудно началото към връх Васил-Левски. Все още мисля, че не е толкова трудно. Е, сега ще Сега видите. трябва да ме снимаш след половин час. Не с половин час. След 10 минути ще ви покажа Николайчо. Да видите. се връща назад. Как не му е трудно. Ето го. Аз съм се запъхал, запахтял. Ето още малко остана. Да. Сашко Сървайвъра. Значи олегнал Survivor. Дядо ти. Бастуна. Николайка вика, че клипа няма излезе. И монката къде е? Мислих, че няма да дойде, а ботата ще дойде, ама его е. Монката остана. В четата, брат. И такъв гледаше, сега след 100 метра се връща. А? Какво викаш? Виж как гълта басура. Няма проблем. Хем е вижда зор. Хем е пред камерата, обата. Ой, чичката е си бастуна киса. 14 км преко, майката ми се е ба. Я дай да чуя как звучи непушач. Гледката, ба. Това преход с 40-ките. Ето това малко в мен се оттрепала. Тум скрова, по-нагоре ще видят къмията. Фанахме ли залеза, Ники? Това е залез. Залеза! Готкале! Не ме оставай! Това тук някъде се води малка Амбарица. Връх. Гледай какво е тука! Ела бързо! Преди да го е скрил. Порта го вгори, пробива. Монка е тука, тука Монка е топ. Трябваше тука се преоблечеш. Ела тук да видиш. Не. Тук става пак интересно, там. Чичо ти, брат. Всички мълчат и псуват Петю. Ръбче има ли?
техниката. Yes, идва, приближава слънце. Айде, почват въжетата, момчета! О! Нещо ми гръмна прасета. Няма грижите, трябва просто по-внимателно. Да, само на въже. Да. Ма дали бе? Трябваше летно кенгуру с един стикерче бе. Да, цел. Смука на ладеното трябва да я носиш на обрат. Си намериш ръбче. Идва ръбче. Оп. Космос. Айде, вече вляво пръста. Айде. Всички ли сме тук, Гоцев? Пита. Добре. Саше, викам да го... Виж, този път подсича отдолу вдясно. Да прави бъйме левия, или? Няма, аз станах Ники, бат. Като не държиш камера, знаеш колко е? Да, аз това викам всички пред мене да мога да ви снимам тук на гледката. Трябва да натискаме! Трябва да се качим на амбарицата, момчета, за залеза. Зад тази скала! Това е Васил Левския! Его бе. Убиец! Нищо, ще има заслужена вечеря, братле! О, да! Дай на фаровете. Това е последното тук. Изкачване, така да се каже, и слизаме долу. Виж една борова гора от средъчета на хълма. Между нас и нея. Там е хижата. Виж, това така, де си снимат на сянка. Да изглежда голям. Виж ли? Виж, ма ти виж каква сянка прави това, бе. А големия купен предния път, нали ти казах, тръгнахме от тук отдолу от лифта и стигнахме до Ботев. Забини градушката, докато го качваме е така по билото и горе на самия Ботев спахме. Не, ти, ако тогава бяхме снимали Ники, това ще да е контент. Аз буквално не мога да се сета
в живота ми друг път толкова зор да съм виждал. И то най-големият проблем беше не градушката, а светкавиците. И ти свирват и ушите леко такова. И ти викаш така. Жена ми с децата ме чакат. Ние го качихме на адреналин, бе. Слушай, ние си катериме както е сега. 30 метра, 15 секунди. Сеш се? 30 метра, 15 секунди и стана половин час тичане. На адреналин го качихме и горе адреналинов шок, такъв е така, вибрираш целия. Айде, момчета, браво! Добре, завърши този ден за нас. Качихме Да. Всички цели бяха превзети. Аз свърлих прасец, монката минискуси, куцката минискуси. Всичко фърлихме, брат. Да, Сашко не фърли нищо, но това е Сашко Сървайвъра. И се прибрахме на фарове. Така, топ изкарване. Можеше да е по-добре, защото май не фанахме залеза. Фанахме ветъра, бат. Да, но важно е, че ядосах всички офроудери и всички дрифтери, защото не гледат нито едното от двете. Аре, лека нощ, утре пак. Това приключение приключи. Сега ще ви кажа една особеност за хижата Оприла и тя е да не си взимате боб. Защото на боба не му се сменя водата явно. И вечерта ми беше по-тежко, отколкото тия 23 км, които взехме като преход. Да, като изключим този момент си изкарах много добре. Сега следва едно кратко прибиране до хижа Дерменка и после до София за 2-3 часа с колата. Мерси за гледането, дано съм ви ядосал всички. И офродаджи, и дрифтаджи. Ще има още със сигурност такива видеа. И мерси на спонсора, Беби. Да, точно. То малко изгорява. Малко изгоряло, ама нищо. В почивка сме. То това няма види и бял свят и без това. Клипа ли? Клипа, да. Се знае. Преживял вчера това да няма нищо, брат. Ще има клип. Аре ще направя Ще има клип. Така, чакай. Ще има клип. Ще има клип. Само заради Гоцка. Да.